ти, хапваш ли? Хапваме и пиваме и защо не може да се оплачем също. Аз станал на много гадно место. Продадохте ли достатъчно? Добре. А, не, аз снимам клипче. Не си играя с снимки. Да, ние така си помислихме. Добре, аз снимам непрекъснато. Какво да снимам? Клипче бе. Това е дизайнерката на пампите. Това е едната от дизайнерката на презентацията. Абе, знам аз тази дизайнерка, моля ти си. Браво. Дизайнера, който за една нощ нарисува двете. Браво, без паника следващия път. Стигаме. Аз се шегувам. Да. Той е когато говоря по телефона и много бързо, аз не мога да чуя по-избърче. Не знам, защото е много прекъснително. Пробва ли в печка или не? Само си отия. Една печка си правил, така ли? Само си отия, добре. Ето той има такава, между другото, подобна с едни овци. Видя ли е? Същото е. Ма не трябва да се перат преди това. Ма тя неговата е купешка. Изпрана е явно. Аз нямаше ги говориш глупости. Айде снимки, давай, снимаме. Да спирам ли клипчето? Да, спирай го, стига толкова. Добре, 3 минути, имам още. Нещо не вижда. Да, не знам. Няма шега. Питаш какво е? Като айде да пиша това, Чакай да се тръпва. Не се притеснявай. Да пуша. Пуши тука. Днеска не. Някакъв да има ясно. Нещо малко. Обаче си номер 1. Да. И аз твърди, че човек се опитва да пръсне маска. Извинявайте. Браво, важното е да върви търговията. Че в тая криза
Лили, искаш ли нещо докато да нагласиме да пуснем да ви помогна? Не. А? Между другото, този канал, който такова пускате от него, не е намаляван. Добре, да. В смисъл, направо пускаш и Buster Oxygen Girl Machine. Ото, ще си правим ли нашите тук хапаници и пиваници най-накрая? Аз си капнах и пинах, само тебе те няма. Добре, айде спирам с снимките най-накрая.